Лазаров ден е празникът, който носи най-много пролетно настроение и е дълго чакан. Народното предание разказва, че мома, която не е лазарувала, не може да се омъжи. Този ден е подвижен празник и се празнува на 8-я ден преди Великден. Лазаруването е обичай, който датира още от древността. Това всъщност е периода, в който младите момичета се подготвят за моминството или да встъпят в така нареченото невестинство, да станат невести и да създадат семейство. Днес сме на гости на читалището в Бистрица, където с художествения ръководител Дина Колева ще си говорим още повече за обичая. Добър ден! Добър ден! Какво всъщност представлява обичая лазаруване? Лазаруването е един момински празник, най-красивия празник, който се празнува тук, най-цветния, така най-дълго очакван. Това са момичета, които са пораснали вече и готови за омъжване. За невести. За невести. Разбира се, ходят и по-малки момичета, които са така в подготвителен период, и много мънички дечица, които не слагат специалната украса, която е за лазарките, а ходят с венчета от цветя. За момичетата от Бистрица лазаруването е много дълго очакван празник. Започват да учат от Тодоров ден на времето, започват да ги учат по-възрастните жени, да пеят. И всяко момиче минава през тези групи. В Бистрица почти всички жени, момичета са могли да пеят. Много редко имало някой, който няма тези така качества за пеене. И са се подбирали по приятелски, така... Те са другарки, както казваха на времето. По гласове, кой как се спява. Майките на момичетата им подготвят специални костюми, които са типични за този край, с богата украса, с ковани пояси, с трева, която се казва куйло и се бере до селото. Прическите на момите също са много специални. Косата се прибира така назад и от тук надолу в много ситни редленца се казват, плитчици, много ситни. И на времето момичетата са имали много дълги коси. Чак долу до под кръста косата е сплетена, на малки редленци, във всеко плетено нещо, дупчица, се слагат цветя, цветенце. Не е украса, която сега слагаме, нахлупваме, защото хората нямат тия коси. Кой ги е плел тия плитки? Майките им, предполагам. Майките им, да. Бабите, майките? Майките, бабите, който си е вкъщи, така. Има си хора, които си обичат тия неща. Основните обредни песни на лазарките са за благополучие и здраве, но има и такива, които са любовни. Ако има ерген в къщата, се пее на него. Когато ергенът хареса момата, той може да спре кърпата и това е неписан знак, че я харесва. Понекога те са момчета, правят си шеги, разбира се. Понекога и на втория кръг ги връщат, докато не дойде пак неговото момиче. И дава и кърпата, тя му целува ръка и това е знак така негласен, че я харесва. Понякога и свекървите, майките на, да, избират момичето, харесали са си го и казват, е на тая, синко, на тая ще спреш кърпата и тя командва. Майката трябва да се слуша. Да. Най-типичното за Бистришкия регион е пеенето. Начина на пеене спада към Шопският район, но мелодията е различна. Лазарките обхождат селото в събота от обяд и неделя до обяд, като влизат във всяка къща, пеят песен за всеки член от семейството. Играят лазарско хоро. Дина си спомня какво най-ярко е запечатала през годините, в които тя самата е била лазарка. Емоцията да влезеш в къщи и да си чакан, да си очакван. Плюс това вървиш по улицата някак си, особено когато си първите пъти, когато лазаруваш, някак си специален, хората ти обръщат внимание. До тогава сме просто деца, които тичат по улицата. Яна Георгиева е на 15 години и лазарува вече 5-та година. За нея лазаруването е много важно, защото продължава традицията. Пеем за здраве и за плодородие на къщата, на нивата. Разбрах, че всяка песен е ориентирана към различна възраст и пол. Да, всяка песен е конкретно за човека, за когото пеем. По принцип има много песни за всеки човек. Кажи ми сега за момците. Ами,
Това е времето, когато момците могат да видят с момичетата в пълния им блясък, защото те се пременяват с най-хубавите си одежди. И следващата седмица на хорото на Мегдана на Великден могат да си откраднат девойка, която си си набелязали. Как става набелязването? Вие докато пеете, те ви оглеждат ли? Ами да, докато им пеем на тях или ако са теите, просто си набелязват някое момиче и следващата седмица го виждат на хорото и го крадат и евентуално, ако имат късмет, се женят после. Лазаруването е обичай, който Яна много харесва, но това, което й носи най-много емоции е... Самото разхождане и влизане, това да зарадваш човек. Примерно най-вече възрастните хора, те ни се радват най-много. Имало случай, когато някоя баба се разплаквала пред нас, защото просто много се радват, защото лазърки не ходят вече почти никъде, само в отделни села. И е наистина хубаво, че ние тук си продължаваме да си спазваме традициите. С усмивка на уста, момичетата си спомниха и за гостуването си в Македония. Там имат забавна и интересна случка. Всякъде ни се радват. Аз разбрах, че в Македония сте ходили. Какво се случва там? Кажи, радват ли ви се хората? Ми радват ни се. Крадат ли? Крадат ли ви? Да. Разкажи как ви откраднаха македонците. Ми играехме си на една полянка и ни откраднаха. И как ви откраднаха? Върнахте ли се след? Върнахме се. Успяхме да се върнем. Значи те момците са ви огледали така, огледали са ви и след това ви откраднаха? И след това, да. Случва ли се друг път такова нещо? Не, само там. Лазаров ден и Цветница се честват последните събота и неделя преди Велик ден. Това са празници, които съответно ни подготвят за посрещането пък на най-великия празник, възкресението на Господа Исуса Христа. Лазаров събота или Лазаров ден се нарича за това, защото на този ден Господ Исус Христос е възкресил в качество на Богочовек братът на сестрите Марта и Мария и по този начин засвидетелствал по най-категоричен, безспорен начин, че той е син Божий, но син човечески, дошъл да възкърси както тялото на човека, което е погребено в майката земя, така и да възкърси душата на човека от нейните грехове. Цветница. Празникът в неделята след Лазаров ден символизира влизането на Исус Христос в Йерусалим. Хората, които го посрещат на входа, му хвърляли цветя и палмови листа. Така че нека да се отворим с душите и сърцата на този величествен Христов празник, за да влезе Господ Исус Христос в храма на нашите души и сърца и да го приемем, но не само да го приемем, а да изпълняваме в живота си Неговите божествени заповеди за чист религиозно нравствен живот, за да живеем и като българи, и като християни, с взаимна любов и с пасхална радост и вяра, надежда и любов да посрещнем най-величествения празник на Святата ни Православна църква, а именно Възкресението, нашия Спасител, Изкупител, Господ Исус Христос. Не му подобава всяка слава, власт, чест, поклонение, с безначалният му Отец и с пръстия благ, чудотворящ Негов Дух, сега и пред вековете. Амин.